Добър ден на тези, които искат да ни гледат, да ни чуят, който няма интерес или който си има друга работа, поканил се ви да поразмишлявам на глас. Имам честа да съм приятел с Камен Донев и вечер много обичам да слушам неговите монолози, като си говорим. Уникален човек. И винаги съм си мислил дали мога и аз да се превъплата в нещо такова. Понеже ми е много мила държавата, толкова много неща се правят, че не ми се иска от глупост да се разруши. И дълги години след това да има много проблеми. А България го е правила това доста пъти. С грешни решения. И след това всички си хапеме устните и съжаляваме за това, което сме направили. И просто иска ми се да го предотвърта. Доколкото мога, разбира се. Започвам с как се развих събитието с медицинските сестри на сградата на парламент. 15 охранители не можаха да въведат ред. Не казвам какъв. Това е тяхно задължение. Преди два дни се разиграва следната случка, ще нарече. Не скетч, не сценка, случка. Видимо, публични лица. Видим. Христо Иванов ми е бил вице-премьер, министър, шеф на партия, всички го познават. Дебаркира, видно, спрукът си идва на цел, на като Христо Ботев на Козлодой. Носи знаме. Сабя не видях, носи. Видно, отива там с цел. Абсолютно не го виня. Това е, всяка партия използва ситуацията по начин, който намери за добре за нея, политически. Така че, никакъв упрек. Отива там с своята цел. Приеме, че е най-добро намерен. Как бива посрещан? Посрещна. Събитието е на 200-300 метра от имота, в който се предполага, че е ВИПа, който те пазва. Охранителите. Там се очаква, че е. Не е да кажеш отзад на пешкир, легнал, пиче се или плажува. Няма го. Ти реч, нищо не налага такива действия на двамата или трима охранители. Просто Томислав сега ми го показа, защото аз съм се карантинирал от гледане на телевизии и четене на сайтове, защото това ме настроило. Но той ми го показа. И аз просто виждам артисти. Един я леко върви, носи знаме. Много е важно знаме. Носи знаме. А другия го бута до водата, докато джапне и си го пуска, си излезе обратно. Не може да разбера защо трябваше да джапне във водата. Ако ще го давиш, го дави. Ако ще го качваш в лодката, го качвай. Води го там, за да е по... Нали, виждате ли го? Стъпи във водата и го пусна обратно. И вече това, което е върха на възмущението ми, сержанти ли са, офицери ли са, президента Радев ще ни каже, какви са. Взима и хвърля знамето. Като през цялото време вижда, че ги снимат. Си рече, това няма да остане скрито. Те са отишли тези хора да правят този филм. Отишли са там с тази цел. И тези охранители правят всичко възможно това да е най-автентично. Разбира се, свършват сценката, качват се на колата, и се прибират и отиват къде? Да подкрепят,
Защото всички останали, Корнелия, Румен Петков, Майя Манова, те са от едното кутило, знаем. Какво прави Христо Иванов? Да подкрепи или да протестира пред този, който пряко отговаря единствено вменено му от закон Националната служба за охрана. Като казва, че ще държи Борисов отговорен. За кое? За кое? 4 години президента Радев ръководи пряко, непосредствено, общо, контролира службата Националната служба за охрана. Не могат да си скриват душата или да се опитат и тук да излъжат, защото когато са ми пращали имена за началници няколко пъти и заместник началници, аз никога не съм казал, абе искам единия, другия заместник, тези, които отговарят за министерски съвет, да ги познавам. По никакъв начин. В рамките на 30 минути се е връщал писмото със съгласуване. Идва, пише веднага да, давам на Даков, го връща обратно. Не е да кажат, не искахме да сложим еди кой си, но Борисов се съпротиви. Който и както си каза. Закон нямаше за Националната служба за охрана. Ние направихме. В тази комисия въпросна, с която искат да си измият ръцете или да избягат, участват ДАНС, участват главния секретар на МВР. Това, но, както аз провеждам, примерно, консултативния съвет по сигурност, аз изпращам писмото, поканата и дневния ред и на президентските съветници, които, за което благодаря, винаги са присъствали. Плюс всички останали, които участват в този съвет. Дневния ред го давам аз. Когато шефа на НСО, единствено и пряко подчинен на президента Раде, изпраща до тези служби писмо, той оказва дневния ред. И темите, по които се говори. Ако не ги изпрати, няма да се говори. Няма да се решава. Може да вземе всяко решение той на базата на своята отговорност. Така че единственото ме учуди това присъствие. И защо аз да бъда отговорен? Само, че той сценария продължава. Защо е отивано до там и се връщат? Защо това не се направи, когато Движението за права и свободи не правеше кворум или заедно с БСП искаше вот на недоверие за сваляне на правителството? Защо тогава не се постави тази тема за охраната? Или когато Движението за права и свободи искаше оставките на маса министри, наши коалиционни партньори и всички останали. Или когато Движението за права и свободи с колко стотин хиляди гласа подкрепи и тогава кандидата за президент Румен Радев не отказа тяхната подкрепа. Конститутивни съвети, председателя на ДПС Карадея винаги е подкрепил решенията на президента Радев. И тогава темата с охраната не е стояла. Що? Защото са били удобни. Сега искат да изкарат, че ДПС и ГЕРБ работят заедно. Само, че аз публично съм им благодарил за всички случаи, в които те са ме подкрепили. Като партия в парламента. И мога да ги изброя. В местната власт. Ето сега, като ходиме по Дели Ормана, по Юндула, по Родопите, ми там кметовете са на ГЕРБ и на ДПС.
И ние никога не сме делили кметовете и винаги сме се старали по-равно да им даваме възможност за улици, обредни домове, детски градини, площади, спортни площадки, канализация, водоснабдяване, училища нови. Нямаше ни стигнат гласовете за F-16. Много партии проруски бяха против, знаете. Те ни подкрепиха. И аз мисля, че няма кой да се съмнява, че по евроатлантическа линия ДПС е много прогнозируема партия. Подкрепихме се за ДДС да падне на книгите, на храните, детските. Те са ясни нещата, за които имаме подкрепа. И аз съм ми казал благодаря за това, това нямаше се... Справиме сами. 2018 година още Валери Симеонов, както и вчера му благодаря, излезе в подкреп и каза, че е настоявал да се свали охраната на почетния председател Ахмед Доган. Тогава, 2018, не е била свалена. Те тогава си пътуваха, Валери Симеонов, делегациите на Румен Радев. И аз му казах, кажи си му на президента. Тя службата е към него. Питал ме за Делян Пеевски, защо е охраняван. И аз, когато МВР ми докладваха при атентата срещу Алексей Петров с гранатомета, същите извършители бяха наели апартамент месеци преди това, с пряк изстрел и намерихме и схемата. Показаха ми схемата, по която е трябвало с снайпер да бъде едновременно ликвидиран и Петров с гранатомета и Пеевски от апартамента с снайпер. И с това сложихме охрана. Охрана сложихме и на Иво Прокопиев, когато дойдоха сигнали. Изведнъж някой иска да ми вмени, че темата за охраната на тези двамата е моя тема. Тя не е. И аз съм убеден, че и двамата ще си махнат охраната, но президента Радев да поема отговорността за това, че се сваля охраната. Не го кажа, аз я свалям като държавен глава. Имам всичката власт. Свалям я, като трябва няма. Затова ние решихме още в понеделник на комисията се дадат материалите, а в парламента ще смениме изцяло в правомощия на НСО на базата на това, което съм му предоставил, да преценява. Да, не. Даже ако ме питате, НСО трябва да остане да пази тримата през държавния глава, председател на Народното събрание, който и да е той, и премиера, който и да е той. Всички останали, вече имаме структа в МВР, си се пращат полицейски коли, патрули, охраняват го, докато мине заплахата. Аз няма изобщо да коментирам квалификациите. Българският речник е много цветущ. Само ще му напомня, че надали има българин с толкова ордени, най-висши политически и полицейски награди в света от мен. Полицейски и на най-високите ордени на държави. Така че квалификациите, нали, знаете, оставете простака да си говори. Когато му отвърнеш, ставаш същи. Но исках да изясна как тръгва целият този сценарий. С медицинските сестри тогава на Перваза не успя. Беше изигран максимално артистично, но нали, тогава точно почва процеса, но впоследствие ние толкова усилихме болниците по 1000 лева на хората на първа линия, удвоихме пътеките медицинските. Правиха се много неща. Видно е. Но сега, нали виждате как е добре сглобен протест. Христо Иванов протестира срещу тези, които го къпаха. Ама в подкрепата им. Те го изкъпаха, той отиде да ги подкрепи. И вика, държа Борисов отговорен. За кое? Президента еднолично носи отговорност и с назначаването
на директора на Националната служба за охрана, той менява тези функции на него. Това означава подготовката, подбора, подготовката, обучението на всички свои служители. Извинявайте, считате ли, че един средно интелигентен човек, когато го снимат, ще фърля българското знаме? Вместо като офицер ли е сержант, да го развее, така, заповядайте, искате да се къпете, искате да се печете, заповядайте, ще ви помогнем с кърпите. Чадър нямаме, но дайте, аз ще държа знамето, не го оставите на земята. Тук е каменисто, ще ви разчистиме малко. Вежливи, така както полицаите. Ние виждате на протести, изкарваме жените полицайки отпред, за да не предизвикват агресия. Виждаш, че тези хора са дошли с цел. Те не са дошли да се къпят. Остави ги, нека се съблечат, да легнат, да си попечат. Тези хора в НСО не са ли обучени това да го правят? Випа им го няма. Разбирам, ако за тях е охраняването лице. Няма никой каменяк, пущиняк. И те го фащат и го бутат и той върви, гледа, гледат в камерата и двамата гледат, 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 джапкат и бегат, защото се намокриха. А си пътуват обратно, нали? Те отидат да се върнат. И ето ти, снощи. Питам, като прокуратурата влиза в сградите на Министерски съвет, защото и министерствата са Министерски съвет, и ги извлича един по един министри, замминистри. Това ние дума казали ли сме? И аз го научавам от медиите, когато го пуснат. Защото казах, новия главен прокурор действа с главния секретар, пряко с професионалните ръководители. Вика ги сутрин, раздават адресите, планират операциите и действат. Даже и министъра не знае. Такъв е стила на работа. И аз гледам министъра ми с белезници в ареста. Месеци наред. Зам министър. Видях в най-важната служба на МВР, БОПа, тя ги наредиха по земята. И аз поисках веднага оставките на всички тези хора и ръководители. Иво Спиридонов е 20 години офицер, който е работил с мен. Прекрасен офицер. Но пое отговорност за това, което се е случило в службата. Имаше ли оставки? Каква е разликата между министрите, кметовете, висшите полицаи и президентски съветник? Какъв преврат? Никой не е отишъл да пита президента. Отишли са при негови функционери, при които видно е, че има нарушения. Оставете ги, нека си завършат делото. Ако са виновни, си понесат вина, ако не, не. За всеки сигнал ме разкарват като панерджийска мечка, да ме снимат. И не съм казал една дума. Защо е това? И заради днешния ден. Днеска е важен ден. Цял ден ще се работи. И това, тая ярост вече идва заради това, което ако успеем, ще се случи. Вече няма може да се фалират банки. Няма да може да се помпат банки и да се надуват и след това да се фалират. Няма може да се теглят пари в кеш, без да светнат и в Европа. Ще паднат лихви по кредите. Ще вдигнат кредитния рейтинг. И не посоката, а ще сме на мястото на най-успелите сърцето на Европейския съюз. Разбира се, чакаме новини до вечера след 8 часа. И те знаят, че ги чакаме. И затова, ако може, да не се случи днеска, нали, тази от снощи започна. И тази сценарий от преди два дена. И питам, дали има дясно мислещ човек, демократично мислещ човек, който да не знае какво значи да влезеш в Европейския банков съюз,
банковата система да застане редом до тези на успелите европейски държави. Да си в ERM 2 и да участваш на Европа на първа скорост. Надали има човек? Дясно мислиш. Сиреч, всички останали. Майя, Румен, Корнелия, Бошков, нали, който съжаляваше, че не е до тях, разбира се. Радев, те са ясни. Това е. Разните му кланове там. На тази партия. Защо десно мислищите хора? Не изчакаха да мине днеска и утре. Защо влязоха в този сценарий да отиват да правят? Нали, не случайно, защото става да ни убедят да повярваме хората, че Христо Иванов и другите там негови колеги са отишли случайно или наистина са отивали на плаж. Носики место, примерно, поясчета и такива работи, знамето. Много българи отиват на плаж с знамето, с флага. Много българи. Често отиват на плаж, носики знаме. Видно сценарий. А когато има сценарий, има сценаристи. И те вчера се показаха. А причината е тая, за която казах. Да. Не искам да коментирам прокуратурата, защото това, което се причинява на правителството, не е в плюс. Когато ти арестуват министри, замминистри или ръководители на служби, не вдига рейтинга на правителството. Не го прави по-добро. Напротив, по-лошо. Но ние дума не сме казали. ДПС. Това е сега темата. А защо? Значи, когато те подкрепят БСП и Радев, тема няма. Когато подкрепят решение евроатлантически, има проблем. Те са и тези, които най-много подкрепят в лицето на Данчо Цонев влизането на България в Европейския съюз и чакалнят. Най-много ни подкрепиха за F-16 блок 70. Това е... Друго няма. Нито съм ходил на зимните, ни на летните сараи, както ги наричат. Но много от протестиращите лидери са били там. Едните на летните, едните на зимните. Аз когато нещо правя с ДПС, излизам и казвам, общините не заслужават 4 години кмет на ДПС или на БСП или на ГЕРБ да чака да сме на правителство. Винаги така съм разсъждавал. И съм го казвал. И затова и като отида, те ме посрещат като приятел. Защото са го усетили това нещо. Да, когато се... подгонят или когато се разследвате точната дума, такива олигарси, толкова имена, много е трудно едно правителство да удържи. Това са огромни ресурси, които виждате. И пак ще разсъждава. Когато беше служебното правителство, с 100 милиона и кусо, по-малко събрахме пари от цигарите в бюджета. В момента е рекордно, най-ниска, години наред, нивото на контрабанда в страната. И аз се разровете 10 години, 15 години назад в публикациите на вашите медии. Пилешки бутчета, пилешки крилца, фъстъци, мисо, корива, какво ли не. Разровете си и вижте каква контрабанда на цигари изчезваха от складове. Вижте сега колко фабрики се разбиха и какви са нивата на контрабандата.
Как няма ги яд? Просто отиват да проверят, да си работят по операцията, излиза така, държавен преврат, излиза президента си умруци. Абе, приятелю, цял живот се паза да не ме върнат към юмруците. Няма хубав бой, момка. Хубав бой няма. Като си свиеш юмрука, трябва да знаеш, че и от другата страна има юмрук. И след това, като седнеш да вечераш, не ядеш хубаво, щипе ти. И да победиш, пак боли. Бой хубав няма. И това в условията на най-тежката пандемия, която се развива. Най-тежката, която предстои. И аз питам, защо ние издевателстваме да слушаме медиците, абсолютно правилните им аргументи, и то в момента и броя на заразените, и на жертвите, света, решенията, които взимат държавите. И тук съм много благодарен на вас, че наред със всичко показвате и това, което се случва в другите държави. И тук не мога да направя една скобка, защото много ми беше странно. Кой накара, макар че знам потеклото и на много от участниците, които се имат задесни в вчерашния протест. Знам им потеклото и не ме учудва, разбира се. Събитията в Белград. Когато се разбра, че президента Вучич, премиера на Косово, ще ходят в Вашингтон при президента Тръмп да сложи край на косовския проблем. И когато след това трябваше Германия и Франция, тя се видеоконферентна, мисля, че има връзката за европейския път на Сърбия. А за да се мине към него, трябва да се реши и проблема Косово. Хубаво ли е това за Балканите? Да няма проблем Косово. Хубаво ли е да има мир на Балканите? Хубаво. Прочетох сутринта, президента Вучич казва, че проруски сили или агенти са го организирали. Това прочетох. И вижте вчера кой бях. Не коментирам. Само давам факти. Защото да, ние изпълняваме абсолютно своите уговорки и вече по абсолютно цялото трасе на Балкански поток не само се работи, на една част е готово, на друго се заверява, на трето изкупните действия, но по цялото, от А до Я, както и от другата страна, разбира се, пълната диверсификация. За втечнен газ от Азербайджан или от което и да е друго находище втечнен газ. Магистрала Европа се строи, идете да видите колко хубаво става. Огромен напредък имат на Ботевград, Мездра, просто отидете, ще видите, изровили сме планината. Огромен напредък строителите имат по магистрала Хемус, която се чака от цяла Северна България. И от Северозападна, и от Север. Струма видяхте вчера, уникални строителни съоръжения. Просто пренасят мост над сега действащия път. Сигурно много неща, да не говоря за метрото на София, да не говоря за всички икономически мерки. И пак искам да се обърна към своите опоненти. Да проявят и малко държавничество. Едните се готвят да се саморазправят и едните и другите от това, което МВР ми донася в Росенец. Босния и Херцеговина от една сватба тръгнаха нещата. Етническия мир е много важен. Разбира се, общината и областта в Бургас, въпросния пряк, дали е плаж, дали не е, трябва да бъде отреден за плаж, който иска да отиде да плажува, така както и е в Ксиновград. Има си от едната от другата страна мрежа, хората могат да стигнат до там и се върнат. Както на моята къща в банки, се разхождат хората, спират, снимат, гледат. Като туристическа атракция. Който иска да отида, гледа. Но това общината трябва да го свърши. Няма тема. Това трябва да бъде направено.
За Алепо много ясно се произнесе, че може да бъде само къщичка за птици. Да, големи птици, за едри птици, но къщичка. Толкова. Колко пъти да го кажа? Зелен. Багер на езерата изпратих Томислав Дончев да ликвидира процеса. И да го направят така, както трябва. Вчера проведох коалиционен съвет, благодаря на Валери Симеонов, оттегли своите предложения, за да направим така, че хората действително да бъдат спокойни, че повече на морето планината няма да се случват безобразия. Включително и с забрана на 100-метровата зона. И на това съм съгласил. От морето. Да, са собствениците пък ще скочат. Що ни забранявате? От дядо ми, от баба ми, имота, защо ни забраняват? Нали, но нека да го направим, да видим как е. Дали още да продължа да разсъждавам? Взех го като Иляна Йотова да е до мене, да ми дава кураж. Не съм толкова хубав. Не си толкова симпатичен, но все пак, нали, да сме двойка. Така че, внимавайте, аз гледам как се събират и структурите и на ГЕРБ. Те си мислят, че така безнаказано могат да идват и да обиждат под прозорците. Но след това всички ще съжаляват. Най-загрижено им казвам. Как изглеждаме отстрани? Привлекателни ли сме така за инвеститорите, които всички говорят? Или като ги гледахте тези в събрани вчера, не ги коментирам, но това ще е алтернативата на ГЕРБ и патриоти. И разбира се, ако ДПС се подадат на натиска, нали, за да си ги върнат при тях. Това е целта. И в момента, в който си изкажат ДПС срещу ГЕРБ, веднага ще спрат да говорят за ДПС. Веднага. Чакат ги просто, за да излезат да ни нападнат и това е алтернативата. И те горе-долу видяхте и по министерство се бяха подредили кой какъв ще. Но Христо Иванов се усети и бега на съдебната палата, разбра, че прекрасната му акция, защото не мога да им отръка, бродират, за тях стоят най-добрите офицери, включително от чужбина гледам. Бродират, прекрасно го правят. Ние докато работим и се бориме, те си избродират, изкарат си го, излезе в един сайт, после се заема от другия, после в една телевизия и всичко това се завърта и става. Вау! Един път, два пъти, три пъти. Хората остават впечатление. Насаждат. Вчера прочетох едни новини. Президента Радев скочи на Доган и Пеевски, прокуратурата влезе в президентство. Какво има общо съветниците на президента и как е скочил, като 4 години им държи охрана? На кой скочи? Когато го подкрепяха, когато Карадайъ ходеше при него в президентството, тогава ли скочи? Кога скочи? Но вижте как едно заглавие, и ако човек работи от цял ден уморен, дръпне сайта да и погледне в телефона, какво пише, чакай, какво е това безобразие, бе? Какво е това безобразие, бе? И го взема възмущение и ярост. Но какво общо има едното с другото? На кое скочи? Ето, понеделник взимаме решение и няма да можеш да се оправдаеш с комисията вече. А като си сложиш подписа и поемеш ангажимент, че няма опасност за един човек, утре го застрелят, ще да те питат, що се подписал. И тогава ще видите, че отговорността е сложно нещо. И ето, аз щаба ме чака горе и се карам с тях. Вчера настоявахте, спряхме баровете, дискотеките и нощните клуба. Считате, че там има риск. Давахме ми пример Пловдив, там певица била болна, къде. Как
Каква е разликата от една дискотека и снощното масово събитие на президента Радев? Изцяло продиктовано от него, разбира се. Ако си мислите, че е спонтанно, нали, това е абсурд. Виждайки само партийни вождове и с техните хора. 3, 4, 5 хиляди, колкото повече са били, толкова по-тежко трябва да има наказанието. Мене как дойдоха и ме глупих, за това, че съм се навел да целува на иконата в Рилския манастир, ме глупиха 300 лева. Целият ми щаб. На всичките дойдоха и ще им връчиха актовете. Те вчера показаха, че абсолютно не ги интересува това, което щаба и правителството препоръчва. Мерките и закон. Тези, които говорят за закон, изобщо не го спазиха. Защо тогава ние да си организираме съпротива и да нанасяме щети на хората в този бранш? След като в Германия излезе президента и каза, слушайте, той е социал-демократ, канцлера е десен, ТНП, но той каза, слушайте правителството. Правителството каза, слушаме института Робърт Кох, защото там са медицинските лица. Ние какво направихме? Казахме, даже министър на здравеопазването не е в щаба, само медицински лица, за да може това, което казват, да им вярва. Нали? Какво стана? И сега им се накарах. Им казах и на Мутафчийски, и на Кантраджиев, и на Кунчев. Направете публичен дебат. Поканете всички, които считат, че няма коронавирус, че това е конспирация, че не е че е абсолютно безобиден и безопасен. Поканете медиите и медицински според. Ние в момента имаме медицински проблем. 40% от населението считат, че коронавируса е безобиден вирус. Ами като е така, отваряме наново. В същото време обаче излизате и казвате, ама се увеличават броя на заразените ми. Естествено, като 5000 души или са колко, без маски, са един до друг, те ще се увеличат сега. Кой е виновен за това? Как отидоха, веднъж в Стара Загора направихме мероприятие и ни глобиха всичките. Сега ще смеят ли да ги глобат? Ние сме управляващи, но всъщност се държиме като опозиция. Защото те са много добре организирани с много мощна подкрепа. И сега щаба, ако не направят, още днес, публичен дебат, променям и пускам пак дискотеките и бар. Що да унищожавам бранша, като най-висшия орган президентството казва, не трябва да се спазва и дава личен пример с това. И да се знае, че с поведението си президента Радев е допринесъл за разрастването на пандемията. Що трябва да носи отговорност? Излизат медиците днес и си казват мнението. И вследствие на това взимам своето решение. Но искам да ги гледам. Да ги гледам в дебат. Щом Робърт Кох, Германия, института най-големия, щом в Штатите, в Австралия, Мелбърн, не разбират от медицина, само нашите лекари разбират, нека да ги чуем и да ги разбереме. Що вие сте с маски тук? Значи едни могат да спазват, други не могат да спазват. Да отидат и да се разберат. Иначе, веднага, айде така и така футболното първенство приключи, но баровете и нощни клуба ще ги отворим. Там се оказва, че няма нищо. Що тогава се притеснявате от броя на заразените и ги отразявате? Що ги отразявате? Що пишете? Повишили се, повишили се. И след вчерашния митинг се повишат още. Вчера имаше повече, отколкото на Локомотив Пловдив ЦСКА. Повече. Или по-малко. Там същото. Без маски. Натъпка. Аз не съм с цялата си отговорност им казвам. Не го правете.
Предстои изключително тежка година или години. По никакъв начин не се раздвижва икономиката. По никакъв начин тези милиарди, за които се говори, все още не сме се разбрали. А колкото повече, на как ще се дадат? А колкото повече затъват икономиките, толкова повече държавите членки ще гледат да оправят вътрешните си проблеми. Не го ли разбират това? В момента ни трябва абсолютен консенсус, абсолютно няма значение кой е управляващ. Просто трябва да знаеме какво ни очаква. Това мога да кажа. Колко... Може ли въпрос? Камен Донев, той 3 часа, 4 изкара. Но и аз мога да продължа. Може... Начало е добре. Въпроси може ли да ви зададем, господин премиер? Аз мисля, че не казах всичко, което искам ами да кажа. Ами не, казахте, че много от протестиращите лидери са били в сараите. Бихте ли посочили кои са те? Не, те си знаят. Добре. Те си знаят и тръпнат. Знаят, че аз не съм бил. Но те знаят кои са били. Те знаят кои са били. Те знаят как са искали подкрепа. Знаят пътя. Добре, и още един въпрос. Крайната цел, понеже споменахте... И обязателно това не е лошо. Като са ходили да търсят подкрепа, само да кажат, когато ДПС ни е било важно, ние сме го търсили, те са ни подкрепили и тогава охраната на Ахмед Доган не е била проблем за нас. Аз това искам само да кажат. Аз не казвам дали е хубаво или лошо. Само това да кажат. А не да кажат от Борисов зависело. Не, не зависи от Борисов. Единствената служба, която не зависи, та е. Добре, още един въпрос. Вие споменахте крайната цел на гнетяване на етническо напрежение или е? Защото тая карта... Гражданско и етническо. От това, което виждам, гражданско, защото ще се стане и в София, в големите градове, ще стане и на Росенец. Дал съм указания вътрешния министър максимално да бъдат на штрек, подготвени и да внимават. Защото след това ще... И вчерашните събития могат ли да попречат на днешното решение, което очаквате тази вечер? И то за това беха изговорени всичките тези работи. Легитимно избрани органи. Печелили си избори години наред. Много пъти наред. Да не говорим съдебната власт. Абсолютно легитимна власт. Избрана по правилата. Да ги обиждаш с такъв език, с такива думи. И да се наричаш обединител и държавен глава, според мен е редно. Но и това съм готов да проста. Пред истинската заплаха, която идва. Така на времето България е паднала под османско робство. Феодалите, болярите се изпокарали. Първо едното царство, другото царство, третото царство и в един момент, като са огледали, айде 500 години после. И в момента това, което се прави действително, когато такива институции. И да го правя аз. Нито веднъж не съм започнал. Аз сам се налага да отговарям на това, което е казано. В случая си го позволих, защото хората трябва да знаят, че всичко това е добре разигран сценарий, за да покаже колко гадни са хората от ДПС, как техните гавазия, те не са техните. Те са на президента службата. И да се умеят да го припишат на мене. И вчера това е сценария. И някой вика, ма те не зависело от НСО. От кой зависи, бе? Комисията. Коя комисия? Те ви дават данните. Оттам нататък имаш всичките права да се разпоредиш със служителите. Кой отговаря за подбора, за обучението, за всичко, което се случва в НСО? Лично Радев. Еднолично назначава, като си го назначил, отговаря за него. Затова, като има виновен, аз искам оставката веднага. Така показвам, че не съм свързан с... Има ли оставки на те? Уволниха ли ги тези, които фърляха българското знаме? Не знам. А, не още. Що? Вие мене, ако се случи нещо в 12, в 1 часа започват въпросите, най-късно, в Министерски съвет, кога ще му вземете ли оставката и кога ще го уволните? Е, погледнете си, какво сте ни пращали.
И ние обикновено към 3-4 приключваме с процеса. Служители, фърлили флага на земята, могат ли да бъдат служба за охрана? Преди 2 месеца убийци беха там. Ги задържаха за убийство. Кой подбира тези хора? Кой ги обучава? Те имат ли отдели за обучение, за еди какво? Като има полицейско насилие, вие търсите ли ме, мене, вътрешния министър, да дава обяснение, да уволнява, да даваме на прокурор и всичко останало? Защо за тези два аршина има? Що? Добре, благодаря ви.